за YouTube. Да, ще почна това клип от началото, защото се прецака, това няма да гледаме. Това също. Прецака се просто видеото и видих се последно до момента, след това забравих, че се изтропам клипа, защото изтърлих буквално преди малко. Zhang Zhao must be punished for causing this rebellion. Some force go east, the other west. We will catch the enemy between us. You are dead. I'll crush you. I claim another victory in the name of my honor. This is an important game for our cause. Така че това е също като сорчето, защото е по-кратко, защото е по-лесно и по-бързо, така че няма за
отвами нам тук винаги. Мама, този дом е много бърз сега. Не по-леко вратата, а по-леко да се ходиш, но не знаеш вътре как се биват пътите. Е, добре, започнем. Сега се разправим с тия. Кол. Но в кол спечем е тук сто. Zhang Zhao is left. Right, so come on, stay in my place.